твърде много в последните години, някакси дооформихте се като големи гимнастички, като големи състезателки, и снощи като че ли Адриана беше най-развълнувана от всички, от целия ни отбор. Камелия вече има своето злато. Дали ще получи такъв медал Адриана? По-късно ще видим. Започва Дручинина. Изпускане за една десета. Страхувам се, че имаше излизане извън очертанията. Втората линия е валидна за ансамбъла. Начало и по-стабилна втора част.